Един ходжа му се дояло яхнилото месо, отишъл при месаря и казал: дай ми 2 килограма месо. ето ти 2 килограма месо. Ето ти 2 килограма месо. Сготви ми вкусна яхния. Аз отивам да се разпътистел. През това време дошли гости. Заповядайте, седнете. Ето ви късната яхния. Когато се наяли, гостите си тръгнали. Беше много вкусно. Само беше много вкусно. Да, много вкусно. Напълно чудесно. Един ходжа се прибрал. Дай ми вкусната яхния. Ами, това е крадеца, който изяде яхнията. Ако това е котката, къде е яхнията? Ако това е яхнията, къде е котката? Ти е пусти. Сега се събере.